Ето ни отново в студиото Лице в лице. Да се легализира ли марихуаната у нас? Въпрос, който предизвика много коментари и супер активност в сайта. Да ви кажа, 19 000 без 100 човека са участвали в нея. От тях 84% казват да, тя трябва да се легализира. 16% казват не. Ние започнахме вече разговора по време на рекламите. Явно ще бъде интересно и до края. В студиото са Желяс Андреев от терапевтична общност Ново начало. Здравейте. Здравейте. Габриела Василева, Мис България 2012 година. Здравейте и добре дошли. И Калин Ангелов, Движение промена, които искат Здравейте. Да се легализира, нали така? Употребата на марихуана. Нека да използваме термина декриминализира на този етап. Колко мекичко го сега казвате, обаче, ще го уточним след малко. За да стъпиме върху тази анкета и върху нещо друго, да ви кажа, че в два американски щата и в много европейски държави и други континенти марихуаната вече е законна, но почти винаги при точно определени условия. Как и защо, сега ще ни разкаже Теодор Енчев. В Аржентина, в части от Австралия, в Непал, в Белгия под условие, в Колумбия и още на много места марихуаната е легализирана. Колорадо е вторият щат след Вашингтон, който узакони тревата с референдум. В 17 американски щата дрогата е разрешена с медицински цели, но употребата и все още е федерално престъпление. У нас джойнтът е забранен, независимо, че една цигара влезе директно в пленарната зала. Това се случи като протестна акция срещу 8-месечната присъда на специализирания наказателен съд срещу младеж, хванат с цигара. Ето един джойнт. Така един от организаторите на протеста срещу акта предложи огънче на депутатите, за да ги предизвика и да призове президента Росен Плевнелиев да помилва осъдения. Пушенето довежда до състояние на замечтаност, при което идеите изглеждат несвързани и неочаквани. Общо се създава едно висше усещане за блаженост и отпускане. Тези ефекти траят 2-3 часа след вдишването на наркотика. Връщаме се в студиото и нека да започнем разговора с вас. Вие от Движение промени искате да се декриминализира. Какво употребата? Или какво? Или пушенето. Пушенето. Въобще какво искате вие всъщност? Кажете. Значи, да се пушите марихуана на вода. Не. В смисъл, аз и ние съзнаваме все пак къде живеем. Ние живеем в Република България. Съзнавам какви сериозни проблеми има Република България извън нас. Нашето предаване, мисля, ваше, показва това. На този етап това, което ние искаме, поне да почнем да участваме в съставянето на политиката, българската политика по отношение на дрогите. Каква трябва да е тя? Ами при всички положения трябва да бъде дискусионна, да може да се чуят и други гледни точки. Ето започнахме, дискусията започнахме. Искате либерализъм, така ли? Факт е, че два щата с народен вот, референдум, практически легализираха тревата. Също така нещо, което не казахте, че 18 щата други, тревата се използва с медицинска цел, целебна цел. Тоест, по някакъв начин вече този факт трябва да почне да се отчита и от нашия законодател, който в момента приравнява тревата на хероина, по един и същи начин ги третира. Което според нас е неправилно. Така, обаче, искате ли да ви кажа тук последния коментар, който от 18 часа и 2 минути на Иляна 7722, което и да означава това. Тя казва така, понеже отговаря на друг участник. Говоря за свръхдоза, защото първо се започва с марихуана, амфетамини и след това се минава на кокаин и хероин. Ето Желяс да каже. Така ли, понеже се занимаваш активно с комуна, с хора. От моята практика мога да кажа, че да кажем в 8 от 10 случая на хора, които развият тежка зависимост към хероин, кокаин, по-тежките психоактивни вещества, се наблюдава такъв старт с трева. Но аз искам да кажа нещо друго. От правна гледна точка декриминализация и легализация не са синоними. В този смисъл малко си противоречите вие, защото легализация е по-скоро интерговски израз, който би следвало да приемем, че тревата трябва да се продава свободно при някакви ограничения. В този смисъл аз съм също за декриминализация, т.е. да не се преследва от закон. Но е важно да кажем, даже в момента по National Geographic вървят такива филмчета, че и в редица щати на референдум пада това решение. Т.е. има щати, в които хората не са съгласни да се легализира. Емблематичната страна в Европа, която можем да дадем за пример, това е Холандия. Доколкото разбрах от 1 януари 2013, там влиза и забрана за продажба на свободна марихуана за чужденци. Тоест,
политиките в света за по този въпрос са изключително... Смятате, че ги затворят? Така ли? Там, те може да не ги затворят, но ще сигурно ще ги ограничат за този свободен достъп, който е бил до този момент. А защо мис България иска... Какво? Да няма дрога никъде, нали така? Да не се продава, да не се употребява. Мис България иска да живее в една хубава държава, в една нормална държава, където хората имат някакви по-висши ценности и се занимават с неща, които наистина могат да са стойностни в живота и да развиват нас като хора, а не да ни принижават. А сега държавата каква е? Каква е държавата, в която в момента живеем из България 2020? Хора да си пушат марихуана, замаяни ходят. Сега да се дискутират някакви неща, които аз лично не ги приемам и не мога да ги подкрепя. Именно за легализацията на марихуаната. Смятам, че това е нещо абсурдно. И смятам, че не трябва да гледаме от Америка това, че са тръгнали да легализират марихуаната. Защото не гледаме нещо друго от Америка. Ми трябва веднага в най-лошото, от моя гледна точка, нещо да се хващаме и да не го пускаме просто. Решаваме, имате ли приятели, които използват наркотици, марихуана? И познавам хора, които са ползвали марихуана, но... Какво казват те, вашите приятели? Ами... Какви са радостни, щастливи ли са? Усмихнати ли са? Летат ли като... в небето? Не смятам, че това се лети. Виж, аз примерно как полетях с парашута. И това е начинът да полетиш в небето, не е начинът да летиш от с... психологическа гледна точка е по-скоро бягство от реалността. Бягство. Да. Кой от вас е употребявал да ни каже какво е усещането? Кажете какво е усещането. Аз също съм пробвал, естествено. Да, еди си. А, и вие сте пробвали. Кажете какво е като изпушиш. Ние поне Светанка не сме пробвали, ние сме консерватори. Ето. Не, аз просто се страхувам. Не от консерватизъм. Може да ви хареса. Може да ви хареса. Да, наистина никога не съм пробвала, дори да се я помирисвам. Не ви хареса, просто няма да употребявате повече. Ами ако ми хареса, е за това не пробвам. Тогава ще видите, че в крайна сметка ще продължите да водите това приятно предаване. В един момент може да ви хрумат дори по-интересни въпроси, отколкото ви пробвате сега. Да пуши студиото тук, да ми отвори някоя чакра марихуаната. Какво усещането? Да, кажете какво усещането? Усещането. Много ли е хубаво? Интересно е. Аз съм виждал мои колежки. Не знам, сравнение с това, де да знам, да не пушиш марихуана. Светанка, може да разкажа един случай. Може. Две мои колежки на едно събитие и ги видях, аз знаех какво се беше. Те така се смееха неистово, бяха изпаднали в такава еуфория, а техния смях не беше предизвикан абсолютно от нищо. И аз се чудя, викаме на тия момичета, какво им стана? И един дойде ми пожелава, вика, те там зад храста, вика малко. Това е само с първоначалния ефект, той много бързо приключи. И аз само това видях. Защото все пак трябва да погледнем малко показва науката. Да, има достатъчно добри доказателства за това, че марихуаната все пак вреди. Един момент. Точно защото да говорим малко за наука, защото споменахте дали тя е входна дрога, дали води към употреба на хероин или на сериозна зависимост. Няма причинно-следствена връзка между употребата на трева и употребата на хероин. Ма как го разбрахте това, че няма? Ами, интересно е обаче, че при хората, които употребяват хероин, има такава връзка. Всичките материали, които съм чел, стати, възписания, отричат тази връзка. Съществува някакъв тип асоциативна връзка. Доколкото това вещество е забранено, вие си го купувате обикновено от едно и също лице. И се случва понякога да няма трева и да кажа, айде, нека да бъде амфетамин, нека да бъде хероин. От човека, който си го купуваш, това е връзката. Така се получава. Напротив, има такава връзка, тя е психосоциална. Значи проблема при употребата на тревата не е от някаква такава гледна точка, а по-скоро в ранната употреба. Ако един 13 или 14 годишен тинейджер започне да злоупотребява с алкохол, крачката и стъпката към експериментиране с по-тежки дроги е много, много близка, много, много бърза. От тази гледна точка е опасна. Тук съм абсолютно съгласен с Желяв. При всички положения достъпа на непълнолетни лица или лица под 18 години до каквито и да било наркотични вещества, в това число тютюн и алкохол, би следвало да се разглежда като проблемна от нашата държава. Това съм абсолютно съгласен. Говорим обаче за употребата от лица, които са над 18 години, дали сме им някакви право да гласуват, признаваме ги като рационални същества, които могат да взимат решение какво е добро, какво е лошо. За тази употреба. Добре, аз искам да те попитам, ако им позволим обаче и приемем тази либерална гледна точка, защо да не позволим на хората над 18 години легално да употребяват хероин и кокаин? Защо не? Нека да кажа, че ако се легализира това нещо, ако се разреши на по-големите, нали, 18 и над 18 годишните да използват, какво ще спира малките? Какво ще им показва, че това е нещото, което е вредно и което не е правилно да се прави? Те почват от 13-14 години и почват да павкат. Смятам, че е просто абсурдно, защото няма да има с какви очи да погледнеш малките деца и да им кажеш, това не е хубаво да го правиш. Виж, при всички други го правят и е легално.
Габриела, ти как... Един момент само. Понеже тя почна да говори. Габриела, ти как се съпротивляваш към тази, към този порок, ако си го срещнал сред твои приятели? Съпротивляваш ли се активно или така, да, само като си в студиото активно говориш, а иначе си мълчиш? Не, аз съм абсолютно против всички тези неща, дори съм против цигарите. Как го правиш? Как? С действия, с декларации, да, мога, плакати? С плакати не съм тръгнала. Сега, примерно, ако сме в някаква обща компания, някой запали цигара и аз да тръгна с плакатите. Просто най-демонстративно ставам и си излизам, показвам, че аз не мога да присъствам на такова нещо. Да говоря дори, мисля, аз дори цигара ни дим не мога да го понасям. Това вече си е лично гледна точка. Това е вече усещане индивидуално. Да. А няма ли да те намразят много млади хора, като говориш така? Ами, аз не мога да казвам кой да ме харесва и кой да ме мрази. Това е моето виждане. Смятам, че това е правилното нещо. Аз не случайно да съм взела... Мнозинството, ето виж, анкетата е... Това и клипа видяхме сега... преди малко. Да, аз не случайно съм се нагърбила с тази кауза и не случайно защитавам тези неща, защото вярвам в това нещо и вярвам, че превенцията дори в ранна възраст е нещо много важно. Според мен има и друга гледна точка. Ти каза с началото нещо за либералната политика. По дефиниция, либерална политика се приема там, където има силна държава. Минимална намеса, да, на държавата. Аз не мога да си представя, ако ние легализираме тревата, кои ще бъдат тези институции, кои ще бъдат тези служби, как ще се следи, как ще се случва цялото това нещо. И за какво ще се следи въпросът? И ако легализираме тревата... Да. Аз мисля, че настъпи пълен хаос. Ние днес си говорим, не сме готови за това нещо. Ако разрешат пушенето на марихуана свободно, тогава трябва да променят и закона за тютюнопушене, защото там не пише за марихуана, пише само за тютюн. И така, по това в ресторанта може да си пушиме марихуана, да не може да пушиме цигари. Само да кажа, Чехия е последната държава, която по някакъв начин декриминализира ефективно употребата на марихуана. Това стана през 2008-ма. Guardian ми обърна внимание към този феномен. В един момент спада рязко през 2008 употребата на амфетамини и екстаз. Там. Просто двете дроги по някакъв начин сред младеща явно се приемат за някакъв тип взаимозаместими и декриминализирането на марихуаната доведе до рязко спадане на... Това е вече факт, нали? Не може да направим заключението, че това е в следствие на легализацията. Моля те, понеже се занимаваш с терапия, така да се каже, помагаш на хора, има ли наркомани, които имат тежка зависимост вече от по-тежките дроги, айде да речем марихуаната, не знам колко е дрога, вече не знам и аз как се квалифицира мека дрога. Както и да е. Които казват, че съжаляват, че са започнали с марихуаната, защото тя ги е довела до този тежък момент от живота. Както и да ви прозвучи, те всички казват това. Значи не може, да, аз съм съгласен, че не можем да кажем със сигурност, че всеки човек, който започва да пуши трева, ще започне да употребява хероин или кокаин, но пък със сигурност хората, които започват да употребяват хероин и кокаин, 80-90% от тях са започнали от трева. Тоест има някаква връзка. Не можем да я загърбим и да кажем... Не знам, ти ли беше казал някой друг, но ми е останало в съзнанието преди години една такава дискусия. Някой от вас беше казал, не убива последната доза, убива първата. И да, това е така общо взето една сентенция от 60-те години, която върви. Като гласи по-скоро хероин, нали, то се казва за хероин, не се опитва да се започва. Mm-hmm. Нали, не може да кажем такова нещо не за тревата. Спреш, нали? В крайна сметка, както сме гледали по-американски. Според тебе трябва ли да бъде? Според тебе категорично не трябва да бъде легализирана, либерализирана или какво? Аз смятам, че хората, които употребяват трева, не трябва да бъдат преследвани от закона по начина, по който са преследвани, да кажем, наркоразпространители. Трябва да се прави ясно разграничение. Трябва да има законов текст, който да уточнява това нещо. Ясно, разбирам. Да има регламент. Да има регламент. Какво исках си да кажа? Аз смятам, че това, което се случва в момента в света, трябва да е ясен знак при нас, че вече не трябва да мислиме дали ще бъде регулирана по някакъв начин. Декриминализираме, как да я декриминализираме, защото изследвам, като юрист на мен ми е интересно, по какъв начин сега тези неща и тези решения в Съединените щати се взимат. И това е една доста тежка интелектуална дейност, която ние трябва да започнем да извършваме, защото в един момент просто ще се изправим отново неподготвени за нещо, което ти се случва. Но ти знаеш като юрист, че в американската правна система е коренно различна от континенталната. Съгласен и... Време, ти ако имаш дете, примерно, на 12-13. Аз имам дете. Да, ма разрешаваш ли му да пушим? Не, тя още на 5. Една пет. Добре, ще стане на 13, вече може. Ако тръгне да пуши, мисля, че ще имам доста по-успровен и честен разговор с нея по тези въпроси от много други родители. Нека да отговорим така. Мисля, това е доста плъзгав отговор. Плъзгав отговор, защото родителството е плъзгава материя.
Аз това съм съгласен напълно. А Габриел извади тук... Да, какво е това? Това са едни гривнички, които искам да раздам. Просто не знам как ще стигам до вас. Пише No Drugs. Да. Благодаря. Ето за Митко. Не на наркотиците. Това са гривнички към моята, да, към моята кампания, която е за превенция на зависимост съвместно с No Frame. Искам и на вас да ви дам. Мисля, че няма да се сложите тази гривничка, нали? Не, напротив, ще може ли обаче да я дадете на вашата дъщеря? За да... А вие пушите ли пред детето си? Трябва? Но той вече не пуши, май. Не, нека да не обсъждаме моя личен живот. Това е много... А нали много... всяко нещо минава през личния ни живот и опит? Иначе ставаме академично... При всички положения... Пак ви казвам, при всички положения... Разговора ми с моята дъщеря е много по-честен и откровен, отколкото много други родители могат да си го позволят. Какво значи това? Какво значи по-честен? Ами по някакъв начин казвам... Опитвам се, казвам, все пак чакам въпросите, разбира се, сега все пак само на 5 години. Но по някакъв начин отговарям честно и откровенно на въпросите. Аз съм съгласен, че по принцип политиките в тази посока не трябва да се правят от функционери, от хора, които лично са ангажирани, хора, които работят с такива, хора, които имат поглед върху ситуацията, които знаят какво казва науката. Тук с чисто законодателни мерки ние няма как да разрешим този социален проблем. Какви? Възпитателни? Всякакви. Морални? Медийни дори, в този случай, вие връщате страхотна работа. Ценностни, училището трябва да бъде. Добре, вижте, това е проблем, който лежи на плещите на много ведомства. Колегата е юрист, да ви задам един конкретен казус. Тъй като в момента ни гледат, предполагам, много млади хора, да кажем, между 16 и 25 години. Какво ще посъветвате всеки един от тях, ако той дойде някой приятел и каже, бе, ай да пушиме тук една цигарка марихуана или джойнт, или как ги наричат там, вече не знам. Как да реагират тези хора? Какво вие ще ги посъветвате? Аз няма да му кажа нито да, нито не. Защото знам, че един млад човек, в крайна сметка, трябва да направи своя избор на базата на някаква информация. Ние живеем в информационно общество. Ми толкова попадна на информацията, че марихуаната лекува, спестяват и болки, отварят и чакрите. Знаете ли колко хора са спряли да пушат цигари, тютюн, заради това, че пише на кутията, че са вредни и опасни? Аз не познавам такъв човек. Аз също не познавам. Да кажем, че по-малко 3% въобще спират заради тази причина. Тоест, този вид послания към младите хора не работи. Трябва да се говори по различен начин. И цялата тематика трябва да се качи на съвсем друга плоскост. Каква? Ами аз първо смятам, че трябва да говорят хора, които са минали по този път, трябва да говорят хора, които са ангажирани. Именно, теб, да. За да дадат някаква обективна гледна точка, защото аз говоря от позицията на човек, който е минал през това. Аз не говоря сухо, просто да казвам. Ти какво си ползвал в твоята кариера? Аз съм минал през твоята кариера. Кариера много симпатично казвам, да. Минал съм през такъв опит, без значение. Не искам да навлизам в подробности, но имам достатъчно добра така гледна точка. Още повече от 10 години работя с такива хора ежедневно. Mm-hmm. И мога да ви кажа, че безусловно да кажем, че тревата е безвредна, е просто смешно и несериозно. Никой не се опитва да каже, че тревата е безвредна. А какво се опитвам опитвате се да кажа? Какво е вредна тогава? Нека да кажем какво е вредна. Защото вие говорите общо само за ползите, вие не говорите за рисковете. Ами защото при всички положения употребата на марихуана от непълнолетни лица е вредна. При всички положения. Защото... И се пристрастява, това е най-страшното за мен. Пристрастява се човек към марихуаната. Тревата има потенциал за пристрастяване далеч по-нисък, отколкото... отколкото цигарите. Това е така, обаче пак има. Но трябва ли, защото се пристрастяваме към кафето, да налагаме цялата репресивна машина на държавата за борба с кафето? Но има ефекти върху психиката, които са коренно различни от... Аз съм чул, че се затъпява. Че се затъпява. Ами, влияга по краткосрочна памет, води до... може да доведе до... Ние не трябва да пушиме с тебе марихуана, защото да, ще пушиме цигари. Аз знам, че води до шизофрения също. Така ли, Габриел? Това е спорно, но има и такива. Да, и аз съм чула. Много спорно. Може би отключва, ако генетично ти е заложено. Ако генетично е заложено, може да отключи. Нещо само да кажа, защото ми се струва важно. Участвам в една работна група в момента, организирана от министъра на здравеопазването. Което е много хубаво. За първи път нещо изследваме, където различен гледна точка се чува. Нещо, което аз предлагам и се опитваме да предложим. Много кратко. От списък 1 в списък 2.
много кратко. Добре, Габриела. Последни думи на Габриела и ти как, от тази дискусия убеди ли се в нещо различно от това, което до сега вярваш? От нещо, не, аз не мога да, си, да се отдалеча от своите виждания, от своите вярвания. Тя си носи гривничката и не вярва. Аз си носи гривната и няма как да кажа нещо друго. Просто това е нещо, което не трябва да се пробва и не трябва кажи да се... Кажи на твоите съученици или да, там самишленици. Със студенти. Да, или със студенти. Аз смятам, че не мога да влияя на порасналите хора, на големите хора, затова искам да влияя на подрастващите, на малките. Искам да ви кажа, че това не е правилният път и това не е начинът, по който може да живеем живота си. Има много по-стойни неща. Искрена ли си или просто това е част от кампанията ти? Не, напълно искрена, искрена съм. Напълно си искрена. Да, да, той личи, че е искрена. И ние бяхме искрени днес с теб. Добре, благодаря ви много за този разговор.